Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! От името на парламентарната група на ГЕРБ поднасям нашите съболезнования към близките на жертвите от терористичния акт в Париж. България е солидарна с болката и скръбта на френския народ. С участието на премиера Бойко Борисов в марша на солидарността в Париж страната ни се присъедини към нациите, осъждащи остро всички прояви на тероризъм и екстремизъм. Няма цели, които да оправдаят отнемането на човешки животи по толкова антихуманен начин. Ето защо България трябва по всякакъв начин да се противопостави на подобни действия навсякъде по света и в същото време да гарантира сигурността на своите граждани. В национален план България започна 2015 година много по-спокойна, по-стабилна и по-позитивно ориентирана, отколкото започна 2014 година. Преди няколко месеца страната ни се намираше в състояние на продължителна политическа турбулентност, финансова безтегловност и международна изолация. Изминалата година беше белязана от регрес, бедност, бедствия, скандали, а лицето на България пред света се запомни с мащабните граждански протести. Доверието на българските граждани към институциите в държавата се срина до безпрецедентни ниски нива. Това беше резултат от безпринципната тройна коалиция на БСП, ДПС и „Атака“, чиято единствена идеологическа платформа бе желанието да унищожи Политическа партия ГЕРБ. Мъдростта на гражданите обаче взе връх и сложи прът в колелото на тази нелегитимна тройна коалиция. Българските граждани не се подадоха на анти-ГЕРБ манипулации и на два последователни национални избора показаха червен картон на провалилите се социалисти, либерали и националисти. Отвращението към политиката, което правителството Орешарски умишлено създаде у българските граждани, доведе до рекордно ниска избирателна активност на предсрочните парламентарни избори и раздроби народното представителство в 43-тият парламент. Този резултат изправи ГЕРБ пред тежкият избор между политическото си бъдеще и спасяването на държавата. Време беше за съдбоносни решения, за мъдрост и за компромиси. Председателят на ГЕРБ даде исторически пример за бъдещите поколения как трябва да постъпва отговорният български държавник във време на криза. Отстъпвайки крачка назад от позициите си по множество въпроси, Борисов даде възможност на всяка от политическите сили в 43-то Народно събрание да участва равноправно в процеса на формиране на новото правителство на националното спасение. Някои партии приеха отговорно подадената ръка, други намериха разумни аргументи да не участват в управлението. Трети откровенно се опитаха да саботират процеса по сформирането на новото правителство. Въпреки всички опити за извиване на ръце и заплахи за мира в страната, председателят на ГЕРБ пое за втори път отговорността и риска да застане начело на правителство на малцинството. Направи го честно, без задкулисни договорки и с ясното съзнание, че залага бъдещето на ГЕРБ в името на България. Днес, 2 месеца след съставянето на правителството, можем смело и категорично да заявим, че партия ГЕРБ удържа успешно историческият изпит, на който бе подложена. Правителството върна доверието към България на международните ни партньори, в резултат на което Европейската комисия изплати на страната ни около 1 милиард лева само за последния месец на 2014 година и одобри оперативните програми на България за следващия програмен период 2014-2020 в размер на над 6 милиарда лева. Бяха предприети първите стъпки към провеждането на дългосрочните реформи в сферата на пенсионното осигуряване, здравеопазването, образованието, администрацията и съдебната система. В началото на новата 2015 година е важно да изведем правилните изводи от изминалата година, за да не допуснем старите грешки и да вървим по един по-добър път. На първо място е важно да помним, че властта на политиците произтича от народа, а той не може да бъде лъган и манипулиран дълго време. Затова най-силният аргумент в политиката е истината. Не забравяйте това, уважаеми колеги социалисти. Второ, исторически погледнато, всяко управление на БСП завършва с тежка финансова криза и катастрофа, която след това десните управления трябва да поправят. Трето, стабилно управление в България е възможно и без участието на Движението за права и свободи. Четвърто, дори и във време на най-остро политическо противопоставяне, пътят към разумния диалог и компромис в името на държавата е възможен. Той обаче минава през отговорно политическо лидерство, каквото демонстрира председателят на партия ГЕРБ. И пето, успешният ход от коалиционната лодка е възможен единствено когато коалиционните партньори гребат в една посока. Всяко отклонение от това правило не просто обезмисля труда на всички на борда, но и поставя цялостната лодка под риск от потъване.
Като най-голяма дясноцентристка партия в България, съществен проблем, както за страната, така и за ГЕРБ, е слабото ляво. Опозицията ни не се развива и това е проблем за нас, но се превръща и в проблем в страната. Забавените процеси по оздравяването на лявото водят до дебалансиране на политическата система. Претенциите на БСП да задава тон на социалната политика у нас имат все по-малко прагматично покритие през последните години. За ГЕРБ обаче няма успехи извън успехите на България. През 2015 година ГЕРБ ще продължи да работи, за да не остане наполовина решените проблеми. Колкото и да са тежки, който да ги е създал, успешното приключване на кризата с КТБ доказа, че правителството има експертния капацитет и политическа воля да решава системни проблеми. За съжаление, решаването на казуса КТБ струваше милиарди, които можеше да бъдат насочени към мерки за икономически растеж. Затова пред ГЕРБ като отговорна политическа сила стои задачата да дадем гаранции, че подобен скандал няма да се повтори. Тази гаранция минава чрез консервативна фискална политика и стабилна банкова система. Справедливостта е основният мотив за продължаване на съдебната реформа. Дни преди Европейската комисия да обяви поредният доклад за България, ГЕРБ ще подкрепи приетата от правителството актуализирана стратегия за продължаване на реформата в съдебната система. По този начин групата ни ще подкрепи надграждането на усилията за модернизиране на съдебната власт и осигуряване на европейски стандарт на правосъдие в услуга на гражданите и върховенство на закона. Реформите в сектора за сигурност също са пред приоритетите на политическа партия ГЕРБ. През новата пленарна сесия ще възстановим балансиращата роля на президента да назначава с указ главния секретар на МВР и председателите на ДАНС и ДАТО по предложение на Министерски съвет. Главна дирекция за борба с организираната престъпност излиза от ДАНС и се връща в естествената си среда системата на МВР. Възстановява се конкурсното начало за растеж кариерата в МВР. Възстановява се Главна дирекция Национална полиция. Благодарение на тези конкретни мерки България ще поправи нанесените от Орешарски и Йовчев щети на правоохранителната система. Парламентарната група на ГЕРБ ще отстоява и възстановяването на единствения признат и доказва се в цяла Европа успешен модел на функциониране на Сметната палата. Моделът на професионалното начало и персоналната отговорност. Това е моделът, който беше подкрепен категорично и от Европейската комисия, и от Европейския парламент. Ще премахнем партийно-квотното парцелиране на 9-членния състав, в който всеки разбира от всичко. Социалната политика, образованието и здравеопазването също остават наш основен ангажимент към българските граждани. Трайното стабилизиране и гарантиране на осигурителната система ще е централен стълб в работата ни през 2015 година. В същото време, чрез приемането на Закона за предучилищното и училищното образование ще реформираме системата за средното образование. Ще гарантираме по-висока грамотност и по-качествено образование за българските деца и ще намалим броя на отпадналите от системата ученици. С промените в здравното законодателство пък ще разширим максимално обхвата за здравните грижи за хората, ще гарантираме равен и качествен достъп до здраве и ще реализираме електронното здравеопазване, чрез което ще се постигне по-качествен контрол върху ресурсите в здравната система. Предстоящите местни избори през есента на 2015 година ще са тест не само по отношение на хората към управлението на страната, но и за готовността им да делегират повече отговорност на местно ниво. Тези избори ще са особено полезни, ако наред с упражняване на своята политически избор, предоставим на гражданите възможност да се произнесат и относно възможните промени в изборното законодателство. Сегашният изборен кодекс е белязан с толкова съществени дефекти, че постоянно възпроизвежда несправедливост. Пример за това са съществените разлики в електоралната тежест на мандатите в различните региони. Докато съществуват подобни изборни феномени, всеки кабинет ще стартира управлението си с негативи, които му залага самата избирателна система. Темата за купения вод и адекватното му противодействие също продължава да са актуален център на общественото внимание. Въпреки масовото неодобрение и възмущение към този феномен, все още не сме намерили достатъчно надежден и работещ механизъм за справяне с проблема. Ние от ГЕРБ сме решени да отидем до край при решаването на този проблем и гледаме извънредно сериозно на идеята да се въведе задължителното гласуване. Заявявам го сега, когато хоризонтът за работа на този парламент е 3 години и 9 месеца, за да не бъдем обвинявани, че искаме да променяме изборните правила предизборни. Като председател на парламентарната група на ГЕРБ призовавам всички народни представители в 43-то Народно събрание към отговорно поведение, конструктивен диалог
и надмогване на тяснопартийните и личните интереси. Висотата на тази институция ни задължава в този напрегнат както за България, така и за света момент да вложим всичката си енергия, знания и воля, за да намерим най-добрите решения за съществуващите проблеми. Днес повече от всякога политическият егоизъм е неадекватен спрямо предизвикателствата на историческото време. Затова нека всички да работим за стабилността в страната. Единствено по този начин участието ни в 43-то Народно събрание ще получи позитивна оценка от бъдещите поколения. Пожелавам на всички разум, търпение и толерантност. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Цветанов.